Исландия се събуди с огромни пукнатини, от които излиза пара. Новата най-голяма ракета на Илон Мъск отново гръмна и каква мистична сила бутна хората на ето този концерт. Това са само част от темите за новия Clash News. Гледайте до края. Вечни спомени. Когато един човек умре, невронните връзки, които пазят спомените ни в мозъка, бързо деградират. Нова компания твърди, че ще промени всичко това и ще е възможно да запазят човешките мозъци в продължение на дълги години, а спомените ще се изкарват и гледат като през компютър. Те предполагат, че след години дори ще има възможност да качват спомените от човек на облак и роднините им да имат достъп до тях от всяка точка на света. Така ще могат да разглеждат какво точно е преживял. Предприемачите разчитат на метод наречен витрификация. Използват се химикали веднага след смъртта, които запазват връзките между невроните, а мозъкът се съхранява при минус 122 градуса Целзии. За сега са успели да замразят мозъка на възрастна жена, но цели 2 часа и половина след смъртта й. И въпреки, че това време може да ви се стори кратко, мозъкът е претърпял доста големи щети. За да могат обаче да експериментират, им трябва свеж мозък. Тоест, нужно е да се намерят хора, готови да умрат за каузата. Не си мислете, че липсват желаящи. Вече според компанията са записали 25 човека, които отгоре на всичкото са дали депозит от по 10 000 долара, за да запазят спомените си вечно, въпреки, че процедурата изобщо не е гарантирана. Нищо чудно след години мозъците на хората да могат да се аплоудват в роботи и така да живеем вечно. Най-големият айсберг се раздвижи. А-23А – това е наименованието на най-големият айсберг в света. Той е около 4000 квадратни километра или колкото цялата област Ловеч и тежи близо 1 трилион метрични тона. За да добиете представа за какви размери говорим, ще ви кажа, че на него някога е имало съветска изследователска станция. Айсбъргът се намира на Антарктида и се откъснал през 1986 година. Останал е блокиран, защото основата му се е забила в дъното на морето Уедъл. Скорошни сателитни снимки обаче разкриват, че айсбъргът се носи бързо покрай северния край на Антарктическия полуостров, подпомаган от силни ветрове и течения. Очаква се те да го отведат по бурните води на Южния Атлантик по така нареченият път на айсбергите. Смята се, че това внезапно движение е в следствие на изтъняването му. Има и притеснение, че може да се забие във важния за биоразнообразието остров Южна Джорджия и да съсипе екосистемата от милиони тюлени, пингвини и морски птици. Тъй като е наистина огромен, той може да достигне чак до Юар. И така да възпрепятства корабоплаването в целия регион. А23А се счита за един от най-старите айсберги в света, и отделянето му е доказателство за променящия се климат. Какво се случва в Исландия? Исландия обяви обществена тревога, след като огромни пукнатини се появиха по улиците на градче. Гледките с вдигаща се пара от недрата на земята и честите земетресения са наистина плашещи. Цялата държава в момента на записване на това видео е в очакване на изригване на мощен вулкан, а лавата дори вече си е направила тунели под градчето и затова всички хора там са евакуирани. Магмата е започнала да се издига вертикално и има опасения, че огнената река може да стигне до близка електроцентрала. На денонощие земетресенията там са над 900, а експерти твърдят, че ако има изригване, то ще продължи с седмици. Исландските власти строят 3-километрова стена в опит да защитят електроцентралата и с идеята да се отклони потока от лава. Ако вулканът наистина изригне, то полетите до Исландия със сигурност ще бъдат спрени, но и целият въздушен трафик над Европа и Северна Америка ще бъде възпрепятстван. Ако си спомняте, през 2010 година бяха отменени над 100 000 полета заради огромен облак от сажди, който се задържа с седмици. Исландия се намира на границата между Евразийската и Северноамериканската плоча и затова там вулканичната активност е много висока. Ето това тук е моят линк за Озон. Ако искате да подкрепите канала ми, може да го въвеждате в браузъра си преди всяка покупка от там. Озон.бг на черта Клаш наистина не ви коства нищо, така помагате изключително много, за което благодаря. Иначе промокода за Ардес си остава да клашърс. Изкуственият интелект ще въведе тридневна работна седмица. Въвеждане на тридневна работна седмица предрече Бил Гейтс наскоро, а причината за това ще е, че изкуственият интелект ще върши много от работата, с която днес са заети хора. Според него тази технология няма да замени човека, но ще настъпи време, когато хората няма да е нужно да работят толкова усилено. Той смята, че машините ще произвеждат цялата храна и цитирам всичко останало, но хората ще продължат да получават достатъчно голяма заплата, за да се издържат. Гейтс твърди още, че въвеждането на изкуственият интелект може спокойно да се сравни с въвеждането на компютрите в ежедневието на хората. Информационните технологии, както знаете, тотално промениха човечеството, а ние сме на прага на нова подобна революция. На това мнение е и изпълнителният директор на JP Morgan, който смята, че следващото поколение работници, т.е. тези, които се раждат днес, ще имат единствено 3,5-дневна работна седмица, заради изкуственият интелект. Той допълва, че така стресът ще намалее и няма да се боледува толкова. Звучи прекалено хубаво, за да е истина, но изкуственият интелект навлиза все повече и повече, а това със сигурност ще промени начина по който работим. Кой удари луната? Наскоро се разрази същинска лунна мистерия, след като нещо се сблъска с нашия естествен спътник, но никой до момента не е поел отговорност за това. Оказва се обаче, че нещата както обикновенно са по-сериозни и дълбоки, отколкото са представени по медиите. Учени от университета в Аризона съобщиха, че кратерът оставен след удара е двоен, като единият е от китайски ракетен ускорител, а другият би следвало да е от някакъв полезен товар, който вероятно е носил. Интересното е, че товарът е пълна мистерия, а Китай разбира се отрече, че всичко това е тяхно, Подозренията за секретна китайска мисия до Луната се засилват, тъй като стана ясно, че полезният товар е тежал около 600 кг. Това се случва година след като техният роувър засне мистериозен куп на повърхността от тъмната страна на Луната. Дали не подготвят нещо там? Едва ли ще разберем скоро. Ледена вълна в Якутск. Двигателите на колите в този руски град не се гасят през студените зимни нощи, както виждате, защото иначе паленето изисква специални печки за подгряване и опаковане на купето. Тази година Якутск е застигнат от направо смразяващ студ, като температурите там през нощта падат до минус 60 градуса. Представете ли си да видите тази прогноза за следващите дни във вашия град? Василковски направо ще откачи със свежо време ще посрещнем... Ох, да ти е маяк. Много хора сутрин палят калорифери под колата си, за да могат да запалят двигателя и си носят акумулатора с тях. миналото е било дори по-студено и са палили огньове под камионите, за да размразяват двигателите им. Някои местни пък използват климата, за да спестят пари от фризери, като държат продуктите, които трябва да се замразят, закачени на прозорците отвън. Ако оставите плодове за десетина минути навън, после може да ги използвате като чукове и да забиете нещо. Общо взето, ето това е истински студ. Не знам как живеят хората там и ние изобщо нямаме право да се оплакваме. Ето какво се случва и с чупените яйца. Те замръзват на камък само за няколко секунди. Стигнахме средата. Давайте по един бърз палец нагоре, ако всичко тук ви е интересно, и да продължаваме нататък. Бактерията, която удължава живота, преди време нашумя историята на руски учен, който откри бактерия в вечно замръзналите части на Русия и я обяви за лековита. Проучванията му посочили, че тя е на над 3,5 милиона години и когато я съживил, тя веднага започнала да се множи. Той я е нарекал Бацилус F и я е тествал с различни животни, като наблюдавал нещо изключително странно. Всички живи организми в контакт с Бацилус F станали по-здрави и живели по-дълго от обикновеното. Тогава руският учен с името Анатолий Бручков решил да се инжектира с нея. Що па да не? Бактерия на 3,5 милиона години? какво толкова ще стане? Той се появява пред различни научни издания и твърди, че никога не се е чувствал по-добре и не хващал дори на стинка след инжекцията. Хвали се навсякъде колко бил доволен. След това обаче Поручков изчезва от медийното пространство и в малките случаи, в които се появява, обръща палачинката. Казва, че така не се прави наука, че било грешка да се инжектира и избягва всякаква публичност. Въпросът е, започва ли да изпитва някакви негативи и здравето му да се влушава или бактерията е наистина някакво чудо за науката и не иска да я споделя със света? или пък може да съм му казали да не я споделя. Вие си преценете. Най-голямата ракета в света. Втори опит. След като първият опит за изстрелване на мегаракетата на Илон Мъск и SpaceX през април се провали, от компанията му направиха втори опит. Ако си спомняте, ракетата му тогава се взриви само 4 минути след изстрелването. Този път поне изкара цели 8 минути. Шоуто, както винаги, беше зрелищно. Все пак, това е най-голямата и най-мощна ракета в света. Хиляди се бяха събрали да гледат и да записват всичко на живо. Именно от техните видеа виждаме, че високо над Земята се случи нов грандиозен взрив, който озари небето в синьо, под възгласите на феновете на Мъск. От SpaceX естествено твърдят, че това е монументален успех, въпреки че ракетата им за милиони беше направо изпарена. Малко ми звучи като системата проба грешка. Излезе и информация, че ракетата може да се е взривила като предпазна мярка, но шефовете на проекта са по-лаконични от обикновено. Загадъчен лъч ударил земята. Наскоро учени оповестиха, че земята е била ударена от нова, изключително рядка, супатомна частица с свръхвисока енергия – Учени от американския щат Юта засекли странна частица в космически лъчи и я нарекли Аматерасо, на името на богинята на Слънцето в японската митология. С по-силна енергия от нея е само частицата, наречена О Боже мой, открита през 1991 година. Още по-странно е, че в космическото пространство, от което са дошли скорошните лъчи, на пръв поглед няма нищо. Смята се, че то дори се намира в друга галактика. Анализ показал, че Аматерасо достигала до 240 екзоелектрон волта, докато, о боже мой, до 320. Учени дават интересно сравнение, за да си представите енергията й. Според тях, тя се равнява на пускане на тухла върху пръстите на краката от височина около кръста. Нискоенергийните космически лъчи обикновено се излъчват от Слънцето, но високоенергийните пътуват до Земята от други галактики и точният им происход не е напълно ясен. Има хипотеза, че са свързани с някакви високоенергийни непознати обекти. Други предполагат, че са от черни дубки, тъй като откъдето идват няма нищо видимо. Ферма за кокошки и риби. Искате ли да видите откъде идва част от рибата, която се предава по суперите и вероятно за сушито, което толкова много харесваме? Всъщност, може да ми кажете дали сте фенове на такъв тип храна, но искам да насоча вниманието ви към нов тип sustainable ферми, които стават все по-масови. На тезеро пълно с риба се разполагат курници с кокошки. Подът е конструиран така, че акитата им или курешките падат във водата а рибите ги ядат. Това е цялата тяхна храна през живота им. По този начин нищо не се губи, но езерото се е превърнало в нещо като пилешка туалетна. Някои ферми са направени с обширни пространства за кокошките и те се разхождат спокойно. В други обаче те са натикани в тесни клетки, където жизненият им цикъл се състои от храна, вода, снасене на яйца и после заколение. Доколкото гледа, в България все още няма такъв тип ферми, но това не означава, че тук рибата не се храни с курешки или карантии. В Азия обаче подобни производства са вече често срещани. Ако искате постоянно да научавате нови неща, абонирайте се за канала. А тези, които обичат да пътуват, могат да погледнат книгата ми «50 невероятни места в България». В нея има някои доста интересни кътчета в родината. Има я по книжарниците, но може да се вземете и онлайн. Линкче долу в описанието. Благодаря ви! Метал с памет. Наблюдавайте този експеримент. Жица се нагрява и поставя в определена форма, след това се охлажда и изправя, но при повторно нагряване заема абсолютно същата първоначална форма. Този експеримент се прави и с гореща вода и при допир жичките сами заемат предходната си форма, колкото и странна да е тя. Това, скъпи приятели, се водят сплави с памет. Те могат да се обучат и при резки температурни промени да се връщат в първоначалната им форма. С една дума умен метал. Една от тези сплави е нитинол. Още в миналото е демонстрирано как може да се сгъва в студена вода и да се изправя обратно в топла. Така един учен се сеща за нещо интересно. Той прави двигател с пружини от нитинол за безплатна енергия. При стайна температура пружината се разтяга, но влезели в по-топла се сгъва и завърта колелото. Интересното при нитинола е, че колкото повече се използва, толкова по-здрав става и паметта му се засилва. Тук идва един особен момент за тази сплав. За първи път нитинол се споменава в доклад на института Бател Мемориал, за които се смята, че са прибрали останките от разбитото се НЛО в Розуел. Още по-интересно е, че именно от този институт идват специалните материали, с които се покриват стелт самолетите. Изведнъж Бател Мемориал изкачат с някакви революционни за времето си неща. Затова много хора смятат, че нитинола е извънземна технология, взета от Розуел, която хората декомпозирали. Илон Мъск псува шефа на Дисни. Наскоро Илон Мъск се забърка в нов скандал, след като подкрепи антисемитски полз в социалната си мрежа X, бившата Twitter, и накара много компании, като Apple, Disney и IBM, да оттеглят рекламите си от там. Мъск обаче изобщо не изневери на стила си и в национален ефир им тегли майните на всички. Вижте, той се обърна специално към Боб Айгър, шефа на Дисни, който уж подканил всички да оттеглят рекламите си. С една дума мъски им каза да си гледат работата и че точно него не могат да го изнудват с пари. Money, go go yourself. Седмица по-късно той обяви начало на продажбите на новия си Cybertruck, който в момента добива страшна популярност. Естествено, един от рекламните клипове е как бие Порше 911 в Драк Рейс, дърпайки друго Порше 911. И ми кажете в коментарите, ама честно, харесва ли ви Сайбър Тръка и бихте ли карали подобно нещо? Какво бутна хората? Странен инцидент на концерт на певицата Лана Дел Рей в Мексико Сити, предизвика много коментари в мрежата. По време на шоуто, част от публиката падна като домино, сякаш бутната от невидима сила. Не е ясно дали има пострадали. Видеото стана вайрал и хората разделиха така мненията си. Едни обвиниха Дел Рей в вещерство и заявиха, че певицата е извикала демонична сила, която да събори хората. Трябва да си признаем, че изглежда наистина странно. Аз се порових в мрежата за някакво научно обяснение и открих това. Експерт, изследващ поведението на масите, заяви, че на концерта е станало събитие, наречено прогресивен колапс на тълпата. При това явление, инерцията на един човек, който се сблъсква с друг, става все по-голяма, тъй като потенциалната енергия се превръща в кинетична. Дали обаче това се е случило на концерта, остава загадка. Та, това беше всичко за днес, приятели. Ако видеото ви е, ви е харесало, палец нагоре. Абонирайте се за канал от кръгчето с моята снимка Ето там, а някои от предишните епизоди можете да гледате Ето тук. Благодаря ви, че бяхте с мен. Чао и до нови срещи!